Ало, брат, ела долу на поляната, не да ти кажа. Идвам, брат, аз мога да ти покажам нещо. Знаеш какъв подарък имам за майка ми? Виж пак аз какъв подарък имам за сестра ми. Моят Михаил Фарто е. И моят Михаил Фарто е. Аматьорчета, я още аз какво имам за 8 март за моята жена. Лапита, откъде са тези подаръци? От Михаил Фарто.